Още оригинално Куршуми, Сандей Русев. Сандо, кой ще е кумове, брат? Кумове имаш ли? Свърши още. Тайна! Защото диджей иска да знае кои са кумовете. В тайна! Така. За европейския фонд за Андрей Русев, любимеца на Пазарджийския окръг. На диджей Илия любимеца, Башал Тартери. Хайде! И за шефката специално. Виж какво казва шефката, че ти си любимеца. Цигулка номер 1. До година да я боядисваш. За диджей Илия Русев. Още пари от Янко и от продълженеца още пари. И за шефката. Добър, Вани! И лично от мене за най-прекрасното семейство, семейство на моя брат диджей Илия, да сте живи, здрави и всички говедаре номер едно шампиони, Айдазис груп, най-добрите боби, македонските ритми, брат, ни стига до сега, вече свирихме други, почваме македонските, айде! Още 10 английски куршуми. Кралица Елизавет. Evet, hazır mıyız numaramızı dinlemeye? Kara kaşlı yar, söyle derdini. Ne bileyim ben seni cana girdiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini. Kara kaşlı yar, söyle derdini. Ne bileyim ben seni cana girdiğini, candan sevdiğini, gönül verdiğini. Afrika! Sevdalinin birinin vay haline vay. Sevdalinin Само за моя брат, birinin за наша легендата. haline vay. Akan yaşım И така младоженец се казва да идва тук Рачо. Рачо, хайде. vay haline Рачо легендата. Akan yaşımı silmini Най-красивия мъж в Европа. Я съм Рачо. Desin beni unut ne de ben seni alayım başımı gideyim Само за моя брат, за Рачо легендата. Ne sen beni От най-готиния младоженик, за неговия брат, за Рачо легендата. seni Я съм Рачо. ne sen beni unut ne de За най-красивия мъж в Европа. Това е при диджея. alayım başımı gideyim gurbet eline ne sen beni unut ne de ben seni arkada
sahnede gerçekten seviyorsun benim için. En sevdiğim parça. Yaşa orkestra Romanya! Yes, Alessandro. Hayır. Typika bluesowa i znajdą Bratoszewka. Haj, ho, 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 co, co? Yes, Alessandro. Yes, ale podbegamy. Ho, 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 nie. Sa, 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 sa. Yes, ale pod Alex. Ziu. Znajdą Bratoszewka położone. Ho, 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 ho. Ca, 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 ca. Ziu, ho, hajde klasy. Ca, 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 ca. Ja samej droga. Şimdi solo. Hayır. Bak ne diyelim. Romanya'dan akordeonları getirdik sizler için bak. Romanya'nın akordiyonları Familya geçsin. Açın akordiyonları. Yaşa be! Oh my God! Samo znajdą Bratoszewka rozbierze się. Oba. Cze, cze. Yes, Alessandro. Ho, ho. Benim annesini de gelsin. Kızımın güzelliği Allah'tan. Gülüşünü almış arasından. Güzelliği Allah'tan. Dansını almış bakışının arasından. Anne kardeşini, anne kıza gelsin. En yeni parçalarımız orkestra Romanya. Io sono Saga. Sì. Sa, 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 sa. Sì. Sa. Vai Alessandro. Sì. Sa. Olabilirse arkadaşlar güzel alay yapalım. Remzi ortada kalsın. Meryem gelin. Обаче чакаме и младен. Двигателя на семейството чакаме. Батко ми Мехмед да дойде на дансинга. Хайде Алпер. Yaşa Alper.
шалебата сене. Ова! Де! Ша, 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 ша! Ова! И 10 точки за чорбаджията, забавка осена. Bu sözler tam bu aileye yakışıyor bak. Ablama yakışıyor. Kardeşime, Alper'e, bütün aileye. Aynen. Hazır mıyız? Biz ayak vurmayız. Geceyi sevdiğimiz alırız. Neylik olsa dünya baktasına. Yukarıda Ceylan kasına. Kasapta var pırlanta. Ailede kaka. Olurasa. Hiç kuşkutuysa değiliz. Düşmanları susturup ezip geçelim. Благодарим оркестъра и така минаваме към тича. И така много специални поздрави за Рамбо, за тясната ръка на диджей Аме. 10 точки от чорбаджията. Яша! И още 5 точки за диджея. Яша бе Рамбо. Това е тясната ръка на диджей Аме за чорбаджията, за Батко Асен. А така. Кючека Пещера. Хайде така. Само за моя брат Рамбо. Ще купа нова апаратура от Рамбо. Това да го знаете. А, така. И 10 точки за диджея. Тук ще събират парите от Рамбо да купа нова апаратура. От Рамбо за Чичо Мърсен за най-мощния. Колега, дай малко високи. А, така. Я шабе Сандро! Хайде, Калашник! Ша! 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 А, така! Ша! Кючека Пещера. За най-мощния, за Чичо Асен специално от Рамбо. Хайде. Хайде, бабо, продължаваме специално от Рамбо за брат. Аз съм обещал, че ще купа на кристалите уредбата от Рамбо. А, така.
Ja sabe Sando, ja sabe Čuk, samo i još 10 точки от Рамбо, само за двамата, за сандовците от Рамбо. Яша, за Сандо Чука, Яша бе Сандо. Високи, така. Не да бараш нищо, така, така. Джанена Сочерена, Акана Сандо Сочерена. Бе, са. Акава Сандо. Само е Сандовски. Яша. Яша бе Чук. За най-добрия Чук, разбира се. Така. Яша. Яша. Яша бе Сандо. Благодарим на двамата братя Къртеви. И така, мерси. И така да се приготвят от страната на булката, тук кой какво има на сърце за даряване. Един по един, без да се бутате. Най-щастливият татко и най-щастливата майка минава. Батко Боре от Звъничово, всеки го познава. Това е Евровизия. Значи, това е комплет от златни бижути, огърлица, гримна, обици и златен пръстен. От най-щастливия татко и най-щастливата майка за най-красивата булка. Обаче с банчифта от Райко Голд за най-красивата булка, разбира се. Така. И една изненада за младоженника, разбира се, от най-щастливата свекърва. Това е за младоженника един прекрасен пръстен за най-щастливия младоженник, разбира се. Айде, големи! Айде! Колега, визия.
една прекрасна музика специално за най-щастливия татко и след това продължаваме пак с даряването. За баща си, майка си, знам къде отиваш ти при любовта на сърцето си. Маруни чай, Маров те даде, Маров. И 300 евро за младоженците от най-щастливия татко и най-щастливата майка, разбира се. Хайде! За най-красивите младоженци и най-щастливите младоженци. Така. За баща си, майка си, знам къде отиваш ти при любовта. Вижте булката колко е сериозна само. Я шабе шаба. Благодарим и ако обичат следващите. Бог да благослови сатанаците ми. Благодаря на Бога, че Бог ми ги избра. Нека да са живи и здрави и винаги да се обичаме и да имаме любов помежду нас. Амин. Да са живи и здрави сватовете. Дами и господа, да ви представя тук една легенда. Рамбо
и неговата съпруга подаряват на младоженците една зелена гущерка. Това е 100 евро. А така, хайде. След това Сандо. След това Сандо. На един път. И 100 евро от Сандо и неговото семейство, разбира се, за младоженците. Бог да ги благослови, да са живи и здрави и все така успешни напред. А така. Перамос мате ди кембут орамбос и баро. А така. А така. Хайде. И сега един специален поздрав специално от двамата братя за дядо Карабаш, Сожалинен Перадес. Хайде! Ха! Ча! И легенда! Човека Евро, който създава еврото за 2024 година. Я шаве дядо Карабаш. Ча! Ча! О, колега, спираме. Кючека Пещера. За дядо Карабаш специално. Кючека Пещера. Златното пръстче на Андрей Русев, разбира се. Хайде. Златният пръст. Дядо Карабаш с златните ръце. Яша. И още 10 точки от Рамбо. Само за дядо Карабаш. Златното пръстче побежаваме за дядо Карабаш с златните ръце. Хайде! Железния юмрук! Дядо Карабаш! Ча! Я шаве дядо Карабаш. Само за дядо Карабаш, човека златните ръце и още златни 10 евро за диджея, разбира се. Я шаве дядо Карабаш. Човека, който създава евро за 2024 година. И аз шаве дядо Карабаш. Това е човека, железния юмрук. И аз шаве дядо Карабаш. А така, Калашник, видимо! Хайде, Рамбо!
Яша, колега, благодарим на братя Къртеви и така минаваме с дядо Караваш и баба Тина. 200 евро подарят от все сърце на тези прекрасни младоженци, разбира се. Даваме думата към баба Тина. Да са живи, здрави, Бог да ги благослови. Да е жив и здрав първоначало моя брат Асен. Със своето прекрасно семейство. Нека да е жив и здрав. С неговия прекрасен син и с най-красивата булка. Моя брат си взима най-хубавата булка в град Бордо, Франция. И най-важното, че мома примерна, умна, стабилна, която ще принадлежи богатството на дядо Санти и на баба Дуча. Да е жива и здрава. И шофьорка най-важно. Има книжка за образование. Да сте живи и здрави на сватбата. Сега подарявам 200 на сватбата 2000. Жив и здрав да е моя брат най-важно. Той не го прави за пари. Той е богат. Сърцето му е богато. Всеко го познава. Аз е най-важно. Джемафуто. Като каже Джемафуто, всеко го познава. Жив и здрав да е легендата на Бордо. Аз ще го пиво, маниш. Така чао. Най-просто. Ка мануш да налага са така Бордо. Кромната покрасивилась. Те джаненка да каски помаги сардас. Ка мануш трябва да керем благодарение и лески. Че ка мануш да налага Бордо специално пещера на телас на това ниво. Калгавада пенат ги чавали романи, ниче на всеки галидарама. Жив и здрав да е шурето. А така, колега, продължаваме. За Чичо Джемафу! За Чичо Джемафу специално! Сотя се Ромен Мало! А така! Айде, Рамбо! Ясната ръка на диджей Амет. Я съберамо. И от двамата братя, от Рамбо и от Сандо, за малкия Сандо. За най-готиния младоженик, разбира се. Я събе Сандо. Шове дядо Караваш и от дядо Караваш за шурето му, за Джемафуто. Яша! За най-големите, които дадоха хляб на циганите. А така. За най-щастливия Чичо от Рамо, за Чичо Сречо, за Джемафуто, за първия французин. А така. Дядо Караваш.
шабе Сандо. Айде, иде. Само за Сандо чука. За Джанко Ван Дам. Така. И аз шабе само. Дами и господа, да ви представя Джанко Ван Дам на живо. И още 10 точки само за Джанко Ван Дам. Така. Само за Сандо чука. Така. Колега, може ли да ми изкараш батерии? Че при Рамбо ми свършват батериите. Така. И за моя брат за Адемчо. О, Адем, баба. Я шабе Адем. За най-тежката жена и за най-добрата в Бордо, за баба Тина. За баба Тина, за невероятната баба, който държи сърцето на Рамбо. Това е най-грижовната баба. Така. Така. И аз шабе Дядо Караваш. Така. И аз шабе Сандо. Благодарим на дядо Караваш и на баба Тина и на неговите легенди, разбира се. На Джан-Клод Ван Дам и Брус Ли. Така. Утре ще има продължение. Така. С неговото семейство. Така. Батко Коце минава и неговото семейство. 50, 100, 150. От Батко Коце и неговото семейство за младоженците. Продължаваме, ама с кой? Борето. Роял Голд. Минаваме 50, 100, 150. 150 от Борето. Най-добрият ресторант в Пещера. Роял Голд, разбира се. Най-мощния. И 50 евро от начето от сватовете на Бате Коце за младоженците, разбира се. И 10 евро, разбира се, душата на Бате Коце за най-добрия. Така. Бачо, което много обича да изкарва хилядарки на ден. И аз шабе Шабанчо. Само за Димитри Стаменов. Хайде! И аз шабе Палески. Идемо! Специално за двамата братя. И кака Тина казва, така че Сандо е втори син на кака Тина.
Така казва, така. И аз шабе шабанчо. Един албански пичек само за моя брат. За вас и косе, за министър на финансите. Хайде. И за най-добрия барбер, за моя брат, за Сандро. Идо. И аз шабе шамар. Хайде. Оба. Иде. Само за моя брат. Баш обере. Баш лакале шабанчовски бе. Така. И още 20 невероятни точки от Шабанчо само за Сандро. Най-лъче бояки. За най-умната страха в пещера! Така! Ча! Ча! Оба! Хади Бакалов! Оба! Благодарим на оркестъра. Само искам това Батко Коце и неговото семейство тук на дансинга, без да си взимаш пълтото. Така. За най-красивата двойка, разбира се. Хайде! Само за моя брат, за Шабанчо. Обичам да си правя кива. И аз шабе Шабанчо. Така. Хайде, Шабанчо. Идо. Само за моя брат, за Шабанчо. Искам да печеля 1000 на ден. Всички да започна да работя. Още малко ще работи цяла пещера за Шабанчо. Да се движи с мен. Щото ме пусна. Човека, който кара ескоса преди всичките. Така. Печеля 1000 на ден. Всеки да започне да работи за мен. Но всеки му е яко да се движи с мен. Защото преспознавам зная, че съм зареден. Всичко или нищо. Извинявай, брат, нищо лично. И аз шабе Наци. Обичам да си правя кева. Хайде, Начо! Идем! Хайде! Да събирам други севки лева. Ти ме присъва на душата. Защото ти чекаме при тебе. Хайде! Искам да печеля 1000 на ден. Всеки да започне да работи за мен. На всеки му е яко да се движи с мен. Защото ме
пасажора. Разбира се, на Франция около с на Бордо Акитайне. Но не съжалявам. Имам и ги давам. А сама не съжалява. Нищо и е нищо. Нищо. Сама е за Сандо, за най-добрия барбер. Защото че хайде сова! Искам да печеля 1000 канаден. Всички да започна да работят за мен. Но всеки му е яко да се движи с мен. Защото ме познават, знаят, че съм заведен. 10 евро за DJ Амет от Алекс Голд. Специален поздрав искам за моя красив син Алекс Голд, за неговата съпруга и за моя красив мъж. Да са живи и здрави. Бог да ги благослови, че те се намират в България. Съжалявам. Живи и здрави да са. DJ Братко, давай. Опа, колега, само една секунда тук на Батко, когато се даваме думата. Искам да кажа само 2 думи, много важни думи. Този човек, DJ Амет, е направил на 1000 човека реклами и аз искам да му правя реклама. Най-добрия. Благодаря ти от все сърце. За Алекс Голд и за Чичо Танко да продължава. И така много социални поздрави за Алекс Голд. За най-добрите зрители в град Пещера. Само за Алекс Голд, разбира се. Само за патрона на Бордо Варшава.
майка се забуди. Idemo. Opa. Благодарим на златарите, след това да идват сребърните. Така. Опа. А сега минаваме към фризьорите. Моя брат Сандро, може ли така да ми го покажеш само? Парфюм за булката. Подарък за булката, парфюм. Един прекрасен подарък специално за булката. Обаче какво има вътре? Вие не казвате. Рокля и парфюм. Така. За най-прекрасната булка един подарък, разбира се, за здраве да се носи и един прекрасен парфюм, разбира се. И продължаваме с паричната сума. Тия пари за мен са ли към дивсевите? 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 евро подаряват фризьорите. Най-добрия барбер и моето братче Никито. И 20 евро, разбира се, за диджея от Никито, от Батко Чоки, легендата на Пещера. И 100 евро от Никито също така за младоженците. Така. Това е най-възпитаната фамилия в цяла Европа, хора. Хайде, Бог да ги благослови, да са живи и здрави. От Роксана, колега, продължаваме и след това ще има за моето братче от мене, за Сандо. Да са живи и здрави младоженци. Пожелавам и все мъжка рожба, 5 мъжки. Да са живи и здрави, да пълнят това къща на баща ми и на майка ми. Поздравлявам ги сега с това поздрав. И най-вече да са живи и здрави майка ми и баща ми, че те създадоха това потомство. Бог да ги благослови на гледато още много. Бъдете също и вие живи и здрави. Хайде, колега. За Никито след това ще има за моя брат за Сандо. Хайде. За Никито. И Ашане Сандо. Хайде, колега. Всички духарки да не се правят на климатици. От Никито специално за най-яката фамилия. Яшаве Ники. От Ники Калашника. Яшаве Ники. Почва да ми писва, няма да го мисля. Почва да ми писва, няма да го мисля. Това е Пещера. И Ашаве легендо за най-добрия барбер. Всяка майка Добри омеража като Ники. Натали картите, не ти ви носи много за. А всички
Почва да ми писва, няма да му мисля. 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 Почва да ми писва. Яшо, Алесандро! Шпарка меси, Шпарка са! Оно веќе давам, Душојна ањалава, Чајрона меси окапам, Оно веќе давам, За Сандо Барбер специјално! Колега, за мен и чест и удоволствие от най-добрия Барбер! 50 европейски стандартни точки за диджея от моя брат. Колега, другата, дай талавата. Хайде, понеже момчето... Така, хайде. Понеже момчето ги вади за 5 минути и 50 евро му са като нищо. Така. И това е от диджея само за Сандо Барбер. За най-добрия. Човека, който украсява хората. Така. Хайде. Човека дава красота към хората. Красота. Хайде. Човека, който украсява жените. И Яшо, Алесандро. И Яшо, Алесандро. И за най-прекрасната половинка на Сандо загина Яшо, Алесандро. Само за най-добрия Барбер и Яшо, Алесандро.
И така по-специално от Сандро за неговите скъпоценни родители и най-вече за Батко Чоки! Хайде, Сандро! Така, благодарим за това прекрасно семейство, за това възпитано семейство. Така. Минаваме към страната нито и слебийката. Точно така. 10 прекрасни точки, 10 прекрасни звезди за музиката от Батко Чохо. Той се казва Найден, обаче не го познават, казва се Чохо. Така. Най-тежкият човек. Най-силната сигурите, разбира се. Хайде. 50 евро подаряват от Девера и Тън. Така. Да е жив и здрав. Бог да го благослови. 100 евро. 200 евро подаряват Кака Живка подарява на младоженците с Батко Чох за младоженците 200 евро. Нека да са живи и здрави. Бог да ги благослови още много дълги години. Така. И аз това е Батко Чох. За Владко Найден. Най-тежки човек, разбира се. Само за Рака Борса, за Горчо и цялата компания. Ова! За най-добрия гаражист, за най-умния. Така, и картата си вам няма проблеми. И аз съм една почна. За трите лимузини.
Сабранко, найде! Айде, Горчо! Я славя легендо! Сопхабата Собордо, Горчо! А така! Ецик неко снасе. А така. Иса. Добре, очакваме следващите. Сандо, да ми подказваш, че не познавам всички хора, брат. Братя на Твинса и Вийката. Батко Тони. Батко Пижо, разбира се. Така казва това младоженника. Най. И винаги е той най. И цял живот ще е най. Братко Тони и неговото семейство, разбира се. Човек с име. €100 подарява кака Славка на младоженците. Само да не изпраща цялата Германия пари. €100 подарява Алексий с прекрасната си съпруга. Бог да ги благослови. Разбрах. И €200 брат му Асен. Ханко подарява също на младоженците да е жив и здрав. €200. А така. И батко Тони и неговото семейство и неговата съпруга подаряват €200 и един прекрасен подарък за наследниците. А така. Когато ще отидат в Турция на почивка в Анталия, обаче ако отидат другаде, да знае, че това не е. Всичко е платено в Анталия, да знаете. От батко Тони. А така. Пожелаваме на младото семейство все така щастливо. Нека Бог да ги благослови, както и благословил Авраам. Потомството му да бъде благословено от Господа. Да са все така щастливи
много здрави и да се обичат, докато Господ ги пребере горе заедно. До 120 години да живеят. Колега. Хайде, Маскатони! Само секунди. На батко Тони това не му харесва, сменяваме темпото. Айде. Внучки и внуци. Значи толкова се радвам, толкова се гордея с тях. Нека Бог да ми ги благослови. Да бъдат много щастливи. Сандъл, вие го знаете. Моя Сандъл, вие го знаете, той е модел. Знаете, че той е най-красивия в Бордо. И държи цялото Бордо, моя внук. Нека Бог да ми го благослови. С много здраве и много щастие. Моделът на Бордо, дами и господа. Ако искате да смена колегата, само ми кажете. На баба Калинка. Браво! И за града на ученците за Боливия. Așa nu am de să vă chiarați de romas. Să vă te cel cu smangat, să vă te aresti tu. Andar coiti tu. Песи ми Биби и Калинка. Поздравявам всички ви с тази песен. Хайде, музика, пещера! Música festeira do DJ.
Яша. Яша Бенайко! Само даряване има към автори. Няма проблем. А, така. Айде, лелата минава. €200 подарява. Пепа и Дани. Бог да ги благослови. Бог да ги благослови. Щерката на Тони и зета на Тони, разбира се. Най-добрите подарят на младоженците. Прекрасната ми бледеничка, черната перла. Наистина е черна перла. Нека да ми са живи и здрави, Бог да ги благослови, че дойдоха чак от Германия. Да са живи и здрави, чашата им да прилива според Псалом 23. Благост и милост да ги следва. Амин. Всички нас. Чека да продължава да калека. Атка! Яша Алесандро! Атка! За най-готвия младоженник, разбира се! И така много специални поздрави от най-готиния младоженник за най-готината вратовчетка! А, така! Завадка Тони Радина! Новата индийската, новата. За най-готиния човек! Това е човек с красива игране. За мен и чест и удоволствие да ви представя, ladies and gentlemen. И от Батко Тони за най-умния зет специално. Хайде, продължаваме. С една нова индийска песен.
Хайде, Нандо! И с тази песен проверявам батко Тони. Най-нежният човек в Европа. Така. Хо, са, хайде, Калашник. Я сабе ваде. Така, благодарим. Само да видим дали има някой задаряване и отивам при тебе. Да, Ники, само да видя дали някой има задаряване и идвам. Има ли? Опа! Има още един важен човек и след това идвам, Ники. Така. Хайде, тичи. Секунда не съм видял. Леля Мудонка 100 евро подаряват на младоженците. И подарък една скъпоценна рокля от душа. И да е малко, и да не е малко. Нали е от душа? Защото наистина, както тя е красива, така и роклята е красива. Аз се избрах с огромна любов и си мислих, викам, както моята принцеса е красива, така ще седи върху нея. Бог да я благослови със здраве да си я носи. И пожелавам много любов. Бог да ги благослови да бъдат много щастливи и да ни дарят с много внучета, да гледаме внучета от Санта, да се радваме за тях. Бог да ги благослови с много мъдрост и с много с любов. И пожелавам на всички приятно прекарване. Важно, че роклята е с любов. Така. Ако не беше с любов, ич. Ама с любов ли е, това е прекрасно нещо. Така. И сега специално искам тази песен, която беше за моите снахи, ама не знам дали ще се сещате за нея. Я съм Алесандро. Само за моя брат за Сандро. Ajde, idemo. Mišu živori, barbata sabili, mošu žočavo, predastaja hobiro. Mišu živori, barbata sabili, mošu žočavo, predastaja hobiro.
Я саме братарица Конанго. Така. Я саме Сато. Само за черния кошмар на Бордо. Така. Me quemaba, barimo vinava, me sujećavez, šukar gorimava, me quemaba, barimo vinava, me sujećavez, šukar gorimava, eu tu salva, eu tu te ponesa. Благодарим. От Батко Айлян. Хайде, Батко Айляне. Идо. Новоженци от Батко Айлян.
шабе Нанго. А така братовица кај Нанго. Ја шабе братарица. Само за най-добрата шефка. Опа! И още 10 точки от Батко Елян за най-добрата шефка, разбира се. Което храни цяло Бордо. А така. И аз шабе Алекс сега. Чувствам на колата своя правил. Благодарим на шефката. Шефката, който храни цяло Бордо. А така. Един златен пръстен за най-красивата булка от Батко Елян и неговата съпруга. Да си го носи с дълги години, с любов, щастие и късмет. От Батко Елян и неговата съпруга, разбира се. И аз шабе Батко Еляне. И за най-прекрасния зет. И най-вечер за моето брат, за Алекс, за най-добрия гаражист. А така. Само за най-добрата шефка. И аз шала и веднага. За най-добрите приятели, за Батко Елян и за Батко Сенчо. И за Батко Тони. И аз шай Батко Тони.
казвам. От това няма по-хубаво в живота. Ако не си влюбен, значи си изгубен. Горчо и Нака Порша са много доста влюбени. Съжалявам много. Натека, Яша Калаши. Яша Левакалес. И така, забавно Алекс. Нека са живи и здрави младоженците. Боже ги благослови. Е. Яша Левакалес. Яша Левакалес. Хайде! Най-добрия гаражист! Забавко Алекс, който поправи бъбреци, галаци, всичко. Благодарим на оркестъра, бъдете живи и здрави! За черваджията, който иска да игра с семейството си.
с най-скъпоценната му съпруга и най-скъпоценното му семейство, тук на дансинга. И сватовете, ако обичат Батко Боре и неговата съпруга. Така. Сватовете да играт тук. Хайде. И Ашабе Шабачо. Само за Димитри Стаменов. От Сандро. И 20 точки от най-щастливия татко в Европа, от Батко Боре. За най-готините сватове. Мишо живори, дойда каса алини, можу жочаво, да я ходино. Мишо живори, дойда каса алини, можу жочаво, да я ходино. Хелду крава, хелду те гонаса. И аз ходя на Тегоре. За най-щастливия татко, за сватовете, за най-готините сватове. И така благодарим на всички. Сега ми вика с малко дете и не можа да остане. А сестрата на младоженника, понеже е с малко бебе и не можа да остане, 200 евро подаря на младото семейство, на младоженците. Нека да са живи и здрави. Бог да ги благослови. На сватбата ще има още повече. Сега специален поздрав. Един специален поздрав. Младите да танцуват тук. Младите да танцуват. Поздравявам дъщеря си Сийка с този поздрав. Специално обрисне вийката за дъщеря и за Сийка. Да танцуват един хубав танц. Аракоа танц. Са охидно. Така. От Софи Маринова. Отвин се вийката. Аплодисменти за тази любовна история. Така. Тръгна си
шале брат Сенчо. И за моя брат за Шабанчо, за най-любимия. От Шабанчо за Сандро, за най-любимия. Така. Остана сама и ме боли, и кърви сега душата ми. Не зная как И аз шале брат Сенчо. Дай Боже така на внуците, къде внуците? А сърцето ми се сломи, аз плача и тъгувам, боледувам. И така много социални блогъри. Шабанчо така казва, че Сандро го държи сърцето. Така че много го обича. И Сандро му връща, че много обича Шабанчо. Така. Кой? Останах сама и ме боли, и кърви сега душата ми. Не зная как ще издържи. Ти душата ми нарани, а сърцето ми се сломи. Аз плача и тъгувам, боледувам. Останах сама и ме боли, и кърви сега душата ми. Не зная как ще издържи. И душата ми нарани, а сърцето ми се сломи. Аз плача и тъгувам, боледувам. Защо съм тук и съм пиян? Знаеш, че любовта живях и дишах само. Сега я мразя и съм сам. Понека ми момиче, ти лечи, не вдига гапи и вода. Лъвъшки река филен и диалекти, много гаражи и убая. Jedina gabi mono vida, но имаш неточни. Аплодисменти за най-красивите младоженци! Ladies and gentlemen, да ви представя една любовна история. Така. За най-щастливите младоженци, разбира се. Сандро и Кристина от 2 години заедно. И аз ще ли Сандро? Хайде! Колега, моля за малко за внимание. Давай малко. Така че искаме да питаме публиката, шампанското дали беше горчиво или сладко? Горчиво! Аплодисменти горчиво! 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 Краса ми на място само и ме изправи на крака. Повъчно е приятелството голямо. Пусната булката бяха горчиви? Горчиви ли? Горчиви, брат. Сладки, брат. Живи здраво. От тогава да ти е сладко.
Горчиво! Горчиво! И ме изправи на крака. По-важно е приятелското рамо. Шаманчо е приятелското рамо на Сандо! Някой каза ми да място само и ме изправи на крака. По-важно е приятелското рамо. По-важно е любовта. Приятелското рамо на Сандо! Шаман!